Колеги, моля! Колеги, в ефир сме! Колеги, в ефир сме! Упс! Мартина, Продължаваме, давайте! Продължаваме! Давайте! В ефир сме! В ефир сме! Пък се ядоса! Здравейте, вие сте в Тавана ТВ. Аз съм Мартина Райкова, тост тука. Си мъча, вече. Давай, казай кой си бе. Аз съм Димитър Георгиев. Някакво чудовище на име Теодора броди улиците. Моля да не се безпокоите, родителите го търсят. Извинете, не знам какво говоря. Имах сигнал. Оператора, моля се това. Има сигнал, че прекаленото малумие е поудяло. Ти си. Моля, в Чикичан град, за който не знаете, една момченце е пръгнало и умъртило всички, които са били в стаята, разбира се. Това момче е на лечение. Сега, заради газовете, които пуска, те са смъртоносни, разберете ли. Родителите желаят името да остане аноним, да. Аноним. Лукото. Трогателно. 100% от хората имат телефон и 50% не ги чува. Знаете с кого говорите? 1 милион 956 хиляди % от хората са сигурни, че това е лъжа. И над 50% от тях, че не им е нужно. Да знаят това ли? Не, нужно им е да го знаят. Извинете, колеги, но просто днес той не си е пил хапчетата. И сгреших! Трябваше да кажа, извинете, но колегата ми не си е пил хапчетата. Не мога да не мога да Колеги, в ефир сме! Моля, колеги! Добре! Няма значение! Извинете ли отново! Извинете, колеги, някой да е отворил прозореца или че става отдолу нещо много хубаво. Аз съм си направил май шортичките. Шортичките или панталончичките? Вече не знам, мозъка ми някъде да не. Ядосах са. Колеги, сериозно! Добре, извинете, на работа сме. Довиждане от нас за сега. Ти си бъркаш. Довиждане!